Не се предвижда смяна на министри до ротацията, която трябва да се случи през март. Това заяви премиерът Николай Денков. По думите му, след това ще се направи справка за работата на всички членове на кабинета. Той коментира и искането на ГЕРБ за справедливо разпределение на парите за общините. Ние също настояваме за справедливо разпределение. Въпросът е как дефинираме справедливо разпределение. Според нас пари трябва да се дават там, където има готови, добри проекти в полза на хората. Това е справедливо. Справедливо, доколкото чух вчера, дайте на този, на този и на този кмет и не питайте за какво ще се дават парите. Сега това са два различни подхода. Аз съм сигурен, че накрая ще се намери решение. Не, аз не подготвям министерски смени преди края на 9-месечния период, защото смятам, че 9 месеца така или иначе е минималният срок, в който може да се разгърне някаква програма. Самата управленска програма е за 18 месеца. Тя е до края на 2024 година. Така че първият преглед, който ще направим е на края на 9-месечния период. Тогава, ако някой от министрите не се справя с работата си, тогава може да обсъждаме промяна. И тази промяна, според предварителната ни договорка, може да се направи само ако и двете страни са съгласни, че този министър не се справя с работата си.